Аз съм Вали и днес ще си довърша къщата, втория епизод на сървъра на iPhone 4S. Сега ще направим прозорците и пода. Здравейте, аз съм Вали и това е втори епизод на сървъра на iPhone 4S. Днес ще си довърша къщата и ще сложа прозорци, а това ще го направя в третия епизод. Понеже ми се стри Атланта и си направих нов, за това ще почна от втори епизод, защото пак не ми се снима от начало. Ползвам малко лохома, за да си взема някои неща. Ще ми трябва лопата и обратно. Нещо не мога да си намеря лопатата, затова ще си направя. Вместо да чупа с ръка, ще го направя с лопата, защото е много по-бързо. Сега да започнем с пода. Сега ще ми трябва брадата, за да щупа дървото.
Тези неща ги казвам, защото някой, ако сега започва да играят, да разберат. Нали. Понеже тази идея аз сам ще си измисля и се надявам да стане много хубаво. Плато почти е готов. В описанието ще напиша и както виждате, един от билдерите ви казва здравейте. Малко обърках и за това. Значи, това ще пътуваш, това ще се разхождаш и като завали дъжд ще ходиш с това. Ще ходиш с тия. Нямам други. Да не си въобще, бе. Да си купила. Имаш толкова много обувки. Следващия епизод ще направим и тавана, ако не го споменах. Опито ще напиша в описанието. И ако искате, може да играем заедно. Сега ще направя тези прозорци. Ще направя и вратите и съм готов. Очудвам се, че не са ми грифали късата, защото тук почти всички грифат. Не всички, но повечето грифат. Както виждате, зомбитата веднага ме нападнаха. Майко! Брайте! Извинете за забавянето, но ще трябва да ги убия преди това. Ето с тази стрела. Както виждате, имаме too many items. И сега ще направя врати. В този епизод ще направим тавана и пътечката до другата ни къща.
Не може да имате другото къща, но горе-долу там. Това е вече всичко от мен. Пишете коментари, IP-то ще е в информацията, скайпа ми също, довиждане.